Здравейте! Започва Пресечна точка. Предаването за анализи и коментари на военния телевизионен канал. Преди седмица приключи четвъртият Южно-Кавказски форум по сигурността в Тбилиси. В него участие взеха грузинският премиер, политици и дипломати от 10 страни. Сред участниците бе и доктор Пламен Димитров от Българското геополитическо дружество, с което ще разговаряме сега за сигурността в Черноморския регион. Във втората част на предаването пък с анализатора доктор Боби Бобев ще коментираме актуалните теми от Балканите. Останете с нас, започваме! Доктор Димитров, добре дошли в студиото на Военния телевизионен канал. Благодаря. Преминаваме направо към въпросите, тъй като времето, с което разполагаме, е ограничено. Сега 6 страни са тези, които са част от Черноморския регион. Но на практика те не могат да споделят в равна степен отговорността за сигурността в региона. Можем ли да кажем, че това е основният източник на нестабилност в Черноморския регион? Действително, може да кажем, че района е нехомогенен. Да. От гледна точка на геополитическата среда, защото тези 6 страни, за които говорим, които имат излаз на Черно море, са доста различни, дори като погледнете географската карта по отношение на размера, на големината на тяхната продукт. Икономика, да, на брутния вътрешен някои продукт. Някои от тях са членки на НАТО, други на не. На самите им армии, да, някои са членки на НАТО, някои са членки като България и Румъния на Европейския съюз. Да, разбира се. И аз към тях бих прибавил и още 3-4 други държави, които влизат в така наречения широк черноморски регион. Тоест това са и още 2 кавказски републики, според някои класификации дори и Гърция попада в този регион и Молдова, разбира се. Така, но все пак най-силните, поне във военно отношение, страни в Черноморския регион са Турция и Русия. Да, несъмнено. Те ли носят най-голяма отговорност и въобще от тях ли в най-голяма степен зависи сигурността в региона? Разбира се, като най-големи държави, като най-големи икономики и държави с най-голяма армия, нали, Турция все пак е втората по големина на армията в НАТО след Съединените щати. Тези държави, разбира се, носят най-голяма отговорност и играят най-голяма роля в сигурността в региона. Съответно, те могат да бъдат източник на нестабилност, нали? Не само да бъдат стабилизиращ фактор в този регион. Дори ако погледнем на картата, виждаме, че Кримския полуостров, който беше анексиран от Русия преди 3 години, така е една стратегическа зона, защото той е единственият голям полуостров, който навлиза навътре в Черноморския регион. И притежава едно уникално пристанище Севастопол. От друга страна имаме Турция, която контролира входа и изхода на това море, Босфора и Дарданелите. Все пак трябва да е ясно, че става въпрос за едно полузатворено море, в което не могат да оперират съвсем свободно външни сили, защото те могат, Турция трябва да ги пропуска, ако техни кораби минават през проливите, но има една конвенция от Монтрео, която ограничава срока на пребиваването на 21 дни. 3 седмици. Сега, ако разгледаме двете основни концепции, така едната от гледна точка на Русия и другата от гледна точка на НАТО, именно, че за едната страна Черно море така би се възприемало като Руско езеро, за другата страна като НАТОвско езеро, тези две разбирания могат ли да бъдат примирени? Ами трудно могат да бъдат примирени, разбира се, защото НАТОвско езеро или Руско езеро предполага, че други е изключен. Да. Така че трудно могат да бъдат примирени, но все пак да кажем, че държейки входа и изхода на Черно море, до голяма степен и от Турция зависи дали това езеро ще бъде НАТОвско или руско. Тоест ние видяхме сега, например, през тази миналата година, че руските кораби преминават свободно, за да снабдяват руския контингент в Сирия. Нали, Черно море е комуникационната линия между Русия и руските войски в Сирия. От друга страна имаме и кораби на натовски държави, които са извън Черноморски район и Турция също ги пропуска, когато влизат за учения съвместни. Друг е въпросът, че самата Турция е член на НАТО, да. Но Турция трябва да бъде разглеждана така най-малко от две страни. От една страна тя е част от западния блок и член на НАТО. От друга страна тя заедно с Русия се позиционира като един антизападен и антилиберален полюс и това дава основание да се мисли, че тя има известни точки на сближение с Русия. Сега преди малко казахте, че тези две големи черноморски страни, Турция и Русия, могат да бъдат стабилизиращ, но и дестабилизиращ фактор за Черноморския регион. При какви обстоятелства играят едната роля според вас и при какви другата?
Значи дестабилизиращ фактор беше Русия, например, през 2014 година, когато предприе експанзионистични действия по отношение на Крим, подпомагайки сепаратистите в източна Украина. Несъмнено това разтърси така сигурността в региона. Турция също би могла да бъде дестабилизиращ фактор, например, ако остро се конфронтира с Русия. Ако тези две сили са в конфронтация, то ясно е, че обстановката не може да бъде стабилна в този регион. Сега силно би прозвучало опростено, но можем ли да предположим, че когато Русия и Турция са в добри отношения, те като цяло са стабилизиращ фактор в региона, а когато са в противоречиви отношения, сме на другия полюс? По принцип, да. По-скоро второто е абсолютно вярно. Да, а първото? Докато първото не е напълно, защото ако те са в някакви отношения, които, да кажем, изключват взаимодействието на другите две нации държави, България и Румъния, с техните извънчерноморски съюзници, то напрежение пак съществува, нали? Така ли е, че напрежението между НАТО и Русия съществува от 2014 година насам? И е важно Турция каква позиция ще вземе спрямо това напрежение. Дали тя ще се държи пасивно по отношение на конфронтацията с Русия или като член на НАТО ще участва, например, на всички тия съвместни учения, които НАТО прави в региона. Сега, след наскоро проведения референдум в Турция, много анализатори смятат и бих добавил с основание, че страната върви към един крайно авторитарен режим. Това по какъв начин ще се отрази на Черноморския регион? Да, действително страната върви към авторитарен режим. Дори може да кажем, че той вече се е установил и още преди референдума започна установяването му. По принцип, демократичните страни са така доста по-стабилни и по-предсказуеми във външно-политическото си поведение. Когато един режим е с авторитарен уклон, то трудно може да предвидим той какво ще прави на международната сцена. Нали? За Турция все пак... Главното неизвестно е какво ще прави тя в Сирия, не чак толкова в Черноморския регион, но така ние, че това, което Турция прави в Сирия, рефлектира върху цялата и външно-политическа линия, рефлектира и върху отношенията и с Русия и в Черноморския регион, защото и самата Русия е въвлечена там. Така че за в бъдеще може да очакваме така една по-неустановена, нестабилна външнополитическа линия от страна на Турция. Очаквате ли възможни конфликти между Турция и други водещи страни в членки на НАТО? Не, не бих казал, че може да има конфликти между Турция и страни членки на НАТО. По-скоро има известно разминаване между интересите на Турция и други страни членки на НАТО на сирийския терен, на сирийския театър на военните действия. Иначе не бива да си правим иллюзия, че Турция изведнъж ще мине в лагера на Русия, например, в тази конфронтация. Значи Турция е много сериозно обвързана в НАТО. На същия този Южноафрикански форум по сигурността, в панела, в който аз участвах, модератор беше, например, турския посланник в Грузия. И на въпроса ще излезе ли Турция от НАТО, той каза, докато съществува НАТО, Турция ще бъде негов член. Само ако НАТО се разпадне, Турция може да остане извън НАТО. Да, доста категорична позиция. Сега, вие в началото на разговора ни споменахте и за няколко други страни, които имат отношение към черноморската сигурност. Нека да поговорим малко и в тази посока. Кои са страните извън тези шесте, които упоменахме в началото, които имат ангажимент към черноморската сигурност? Примерно Съединените щати, такава страна ли, или по-скоро това са други страни от по-близките региони? Да, Съединените щати като глобална сила, те са и черноморски играч. Съединените щати са и черноморски, и каспийски, и земноморски играч, просто защото и близкоизточен, защото са глобална сила. И балкански, разбира се. Въпросът е, че американската външна политика също не следва една ясна линия. Понятно защо. Защото се смениха президентите в Белия дом и новият президент Тръмп не особено ориентиран във външната политика. Виждаме, че той се лута и напипва своя външнополитически курс, който ще следва. Така че трудно е да кажем доколко активни ще бъдат Съединените щати. Нали, при предишния президент активността се изражаваше в това, че те подкрепяха Украина в конфликта с Русия, но и подкрепяха словесно главно и с така известна военна помощ. Докато новия президент Тръмп така е по-колеблив в тази линия. Първо, той твърдеше, че може да направи сделка с Путин. Мисля, към днешна дата е ясно, че няма да има такава сделка, но въобще не е ясно, че Съединените щати ще се ангажират активно с Украина. Значи, това, което е сигурно, че в бюджета, който Тръмп внася в Конгреса за следващата бюджетна година, помощта за Украина е урязана. Тоест,
намаляла е значително. Сега, като говорим за отношение на Съединените щати към, към черноморските страни, всъщност говорим за някакви директни политики, чрез които Съединените щати изразяват това отношение, или по-скоро Съединените щати в контекста на това, че са член на НАТО, имат ангажимент към своите партньори в региона? Значи, конкретните политики зависят от конкретните държави, към които са насочени. Например, политиката към България и Румъния като към съюзници в НАТО, с които може да се усилва тяхната сигурност, може да се правят съвместни учения. Съвсем друга е политиката спрямо Грузия и Украина, които биха искали да влезат в НАТО, пък и в Европейския съюз, но са много далеч от такова членство. По линия на такива бивши съветски републики, този инструмент, който използвах Съединените щати, до сега беше помощ на двустранна основа. Помощ военна, финансова, икономическа. Именно тази помощ САЩ ще намалее, защото президента Тръмп просто иска да харчи по-малко пари за външнополитически инициативи. Сега, днес съвсем естествено, подготвяйки се за разговора с вас, прочетох вашата презентация, която сте изнесли на форума в Тбилиси, и където попаднах на така наречената дилема за сигурността, един утвърден модел в международните отношения, който ги обяснява като някакъв вид хаос. Всъщност, хаос ли са отношенията в рамките на Черноморския регион между държавите, принадлежащи към него? Значи, хаос си има предвид, че няма един ръководен център в международните отношения, който нарежда на всяка държава какво да прави. Всъщност, Съединените щати са единствената суперсила, но естествено не бихме казали, че Русия прави това, което и кажат Съединените щати. В този смисъл има една хаотична борба. И в тази хаотична борба всяка държава се стреми да подобри своето положение в системата на международната сигурност. И как ще го подобри? Разбира се, като усили своята военна мощ. И другия вариант е като потърси някакви външни съюзници. Нали, в случая с Русия тя няма какви външни съюзници да търси, защото отсреща стои НАТО. Това е един друг военен блок. И това, което прави тя, е да засилва военното си присъствие в Крим с системи за противовъздушна отбрана, с стратегически бомбардировачи и така нататък, които бяха разположени след анексията на Крим. Ясно е, че тази анексия беше извършена с военна сила, макар че нямаше никакви сражения, защото Украина капитулира без бой. Така че Русия иска да присъства там военно, за да каже, ние сме тук и няма да отстъпим, независимо от това какви средства ще използвате, за да върнете старото статукво, когато Крим беше. Има ли го обаче и този момент, когато една държава увеличава своята военна мощ, когато модернизира своите войски, от останалите страни около нея тя да бъде възприемана като някакъв вид заплаха? Да, разбира се. Този въпрос е много важен и от гледна точка на България, тъй като добре знаете, предстои модернизация на българската армия. Тя е обективно необходима, но няма ли риск някой да започне да ни възприема по този начин? Не бих казал, че конкретно България някой ще възприема по този начин, но Русия възприема военния блок НАТО, в който и България членува, по този начин. Всъщност, когато НАТО отговаря на руското военно засилване с, например, с разполагане на многонационална бригада в Румъния или с по-чести военноморски учения в Черноморския регион, Русия казва, че това е заплаха. Русия казва какво правят тук американски кораби, след като Съединените щати са на другия край на света. Да. Или британски. Докато обратното, НАТО казва, вие какво правите в Крим, който е украинска територия, и защо усилвате военното си присъствие там. Така че най-често се получава така, че всяка държава разглежда своите действия като отбранителни, а действията на потенциалния противник като нападателни. Сега, от време на време изниква въпроса за инициативите по отношение на сигурността в Черно море. Допустимо ли е те да бъдат инициатива на отделни страни в региона, или по-скоро каквото и да се случва в Черно море, то винаги трябва да бъде по чапката на НАТО, за да има пълни гаранции? Значи, допустими са инициативи на отделните страни в региона, но за момента поне аз не мога да си представя съвместна инициатива, в която ще участва и Русия и страните от НАТО. Да. След 2014 година тази възможност се отдалечи така доста на геополитическия хоризонт. Така че НАТО си провежда своя военна политика в региона и Русия си провежда своя военна политика в региона. Разбира се, НАТО няма никакви намерения да напада Русия и да предприема някакви агресивни действия директни, но за Русия, например, като агресивно действие се разглежда, ако Украина или Грузия бъде приета за член на НАТО. Ако НАТО окаже някаква военна помощ на украинската армия, така че тя се опита да си върне с сила сепаратистките региони в източна Украина. Сега, известно е, че по принцип Черно море е едно сравнително спокойно море. Историята не помни в него някога да е имало
реални военни действия в периода, в който се намираме в момента, доктор Димитров, може ли си кажа, че дори от историческа гледна точка той е най-напрегнатия? Ако разглеждаме периода след Втората световна война, да, защото преди Втората световна война имало бойни действия, разбира се, но от 1945 година насам, да, може да се каже, че обстановката е напрегната. По време на студената война Черно море също беше разделителна зона. От едната страна бяха държави от съветския лагер, от юг беше Турция, която беше част от западния лагер, да. Така че пак имаше напрежение, но тогава, например, не е имало някакви териториални промени, които да се извършвали, както стана през 2014 година. Нямаше ги тези замразени конфликти, които са имаме при Днестровието, Донецк, Луган, Абхазия, Южна Осетия, Карабах и така нататък. Така че действително може да се разглежда и по принцип се смята, че след края на студената война, в момента отношенията между Русия и НАТО са в най-ниската си точка. Сега, това, че напрежение в Черноморския регион има, е факт, но аз мисля, че е добре и за зрителите да направим разграничение между напрежение и реална опасност от военен конфликт. Надявам се, че второто вие не го разглеждате като някаква възможност. Не, не го разглеждам като възможност. Тези действия на Русия, които НАТО разглежда като агресивни, са насочени по-скоро към така някаква психологическа война. Не бих очаквал, например, Русия да нападне някой от черноморските държави. Така да го наречем игра на нерви ли? Да, игра на нерви. Всъщност Русия демонстрира засилено военно присъствие, демонстрира възможности, включително и нападателни, но това не означава, че те ще ги използват да нападне някоя държава. Аз не вярвам дори да се така разшири зоната на руската експанзия на украинска територия. Така, времето ни постепенно изтича, приключваме, но все пак много държа да имаме един последен въпрос към вас за тази вечер, тъй като достатъчно говорихме за източниците на нестабилност в Черноморския регион, а такива на стабилност все пак вие виждате ли? Фактори на стабилност в региона. По принцип, стабилността се генерира от отсъствието на такива зони на нестабилност. Стабилността не е нещо, което може да го генерира една държава. Самия факт, че в една държава няма конфликтни зони, че тя няма агресивно поведение, вече е фактор на стабилност. И надявам се, България, например, да е една такава държава. Добре, нека по този начин да приключим. Беше ми приятно да водя този разговор с вас. Надявам се, че отново ще ни гостувате. Поне темата позволява да продължим нашите анализи и коментари по нея. Хубава вечер ви желая. Благодаря. Уважаеми зрители, сега следва кратка рекламна пауза, след което продължаваме. Останете с нас. Пресечна точка продължава. В студиото е вече доктор Боби Бобев от Института по балканистика при БАН. Добре дошли. Винаги ми е приятно, когато сте ни на гости. На мен също. За съжаление, сега имаме да дискутираме теми, които не са много приятни. Обстоятелствата ни налагат да започнем с Македония, тъй като от вчера там се случиха интересни в кавички събития. Бой в македонския парламент заради избран албанец за негов председател доктор Бобев. Толкова ли е значим албанския фактор в Македония? Албанският фактор, поначално в Балканите, стана доста константна и сериозна величина след началото на преходния период в държавата Албания. По простата причина, че до тогава държавата Албания при режима на Енвер Ходжа, а и преди това в междувоенния период, не е имала собствена външна политика. Всъщност Албания се опитва да се превърне в самостоятелен политически регионален играч. След 90-та година тогава започна да води реална национална политика и по редица причини, за които няма да ни стигне времето да ги разискваме, цялостното изоставане на албанското общество се отрази за това, че за него просто в края на 20 век станаха актуални теми, които за останалите балкански общества са били актуални почти век по-рано. Добре, казвате, Албания се опитва да се превърне в значим регионален играч. Това минава ли през намеса във вътрешните работи на Македония? Значи не би трябвало. По принцип не би трябвало. Аз обаче съм бил жив свидетел на това как в определени моменти именно поради тая млада нация, поради развитието на националната идея с едно огромно закъснение в сравнение с другите балкански държави и общества, понякога се губи мярката. Сега, тъй като казвате... Попадането в светлината на прожектора не винаги го издържат.
И този им стремеж, който, дайте да си говорим, то е съвсем естествен. Това, че в главите на албанците съществува идеята да живеят в обща държава, няма нищо осъдително. В крайна краща, и в главите на българите тази идея е съществувала преди. Сега, тук ние е не може да работим с двойни стандарти, да. За едните може, за другите не може. Да отбележа, тъй като казахте, че сте бил жив свидетел, вие всъщност сте бил посланник на България в Албания и в Косово, нали така? Поради което част от събитията винаги ми се струват дежавю. Включително и това, което се случи в македонския парламент. Просто преди няколко години то се случи в косовския парламент. Имаше такъв прецедент. Закриване на парламентарната сесия, първата. Опозицията остава, гласува си решения, отнесени са до Конституционен съд, взимат се съответните решения. Не са ми непознати тези неща. Сега, за Косово също съм предвидил да поговорим, но нека това стане по-късно нашия разговор. Да, до държавата Албания. Колкото до държавата Албания, неодавна министърът на външните работи направи едно изказване, че никой в региона не желае повече от Албания стабилността и целостта на Македония. Добре, но това както просто думи те ли са, го разбират, в голяма степен така излиза, защото според мен в Македония трябва да се свършат някакво неща. Първото от тях да се направи най-после едно преброяване на населението. Ние не знаем колко са албанците в Македония. Те се уточняват по едни стари списъци, които са правени при масирано физическо присъствие на хора от Косово, безусловно. Те са неточни. Според едни източници албанците са 16%, според други 25%, дори 30%. Съгласете се, че разликата е доста значителна. И тя дава аргументи в едната или в другата посока. Преди няколко седмици имах повод да пътувам в Македония и просто пътя ми минаваше през община Кичево. Да, която е до такава степен албанизирана, че във всяко едно селище има по няколко албански знамена поставени на различни места и просто човек, минавайки оттам, има усещането, че по-скоро е в Албания, а не в Македония. Има го този момент. Това са тези райони на Западна Македония, които на времето са били равнопоставени в демографско отношение между българи и албанци, но в последствие албанския... Между българи и албанци? Аз приемам, че преброяванията, които Кънчев прави, Васил Кънчев прави на времето, те за това говорят. Да, беше важно да го тези райони, в тези райони, там където населението било примерно 50 на 50 или 45 на 55, сега е огромно преимуществото на албанския национален елемент. Огромно, 80 до 100%. Иначе, какво да ви кажа, имам майка на много близък мой приятел, да. Която е от Кичево в края на краища. Те са бягали след Илинденското въстание, са се преселвали в България. Но факта, че там има албанци е безспорен. Факта, че тези албанци трябва да имат права е безспорен. Факта, че те получиха някакви права чрез Охридския рамков договор е безспорен. И моето твърдо убеждение е, че всяко искане на албански елемент в Македония, което надхвърля Охридския рамков договор и надхвърля македонската конституция, вече става контрапродуктивно. Добре, но каква е причината македонците да реагират толкова остро? Ето в случая, вие какво е вашето обяснение за това, че се стигна до над 100 ранени? Гледах кадри, вероятно колегите отново ще ги пуснат на Зоран Заев, изглеждаше изключително неприятно с разцепена глава. Да, гледах ги. Буквално всичко това само заради факта, че етнически албанец е бил избран за председател на парламент. Натрупваха се нещата. А сега, когато говорим за подобна акция в парламента, нападение срещу парламента, да не забравяме, че това се случва и в български условия. Така е. И в български условия се е случвало преди време. Но тук имаме действително едно изостряне на нещата, за което е много лесно и съвсем човешки и разбираемо да се опитваш да прехвърляш вината другому. Виновни са в случая албанците. Много хора го споделят. Но в същото време под никаква форма аз не мога да се съгласа с това, че са виновни само албанците. В края на краищата, в 120 членния македонски парламент има 20 албански депутати. Да. Какво правят останалите 100? Тези 20 албански депутати могат да поискат всичко. Те могат да искат да сложат портрета на Еди Рама на македонското знаме. В рамките на шегата. Нали, кой ще им го позволи? И ако се стига до ситуация, в който да се отработва дори това как да стане,
не с портрета на Еди Рама, но с разширяване на правата. Да. Разбира се, тогава наистина човек се замисли доколко са равнопоставени нещата и не се ли преиграва. Сега като говорите по този начин, знаете ли какво усещане придобивам аз? Че по-скоро проблема не е толкова в албанския фактор, а в много силното разделение на политическо ниво в македонското общество между ВМРО, ДПМН и социалдемократи. Това е същността на проблема. Това е същността на проблема, безусловно. Защото тези хора, които трябва да представляват политическия елит на Македония, ако не са в състояние да се обединят около няколко елементарни приоритета, полезни за държава и общество, те значи нямат право да бъдат там и да се опитват да решават съдбата на тая държава и на този народ. Защото това означава проява на някакъв въпиющ политически егоизъм за мен в момента. Въпиющ. Виждате ли някакъв изход? Светлина в тунела има ли за Македония? Би трябвало да има. Би трябвало да има, ако щете и заради това, че спомням, може би, точно вчера или онзи ден беше, когато Маккейн направи едно изявление, което аз споделям напълно. Да. Когато той критикува остро поведението на Съединените си щати към Македония и на Европейска съюз към Македония. И каза, ние на времето направихме достатъчно да спрем кръвопролитието на Балканите. Но след това ние изоставихме Балканите. Това не им е за първи път на Балканите, разбира се, за съжаление. Аз съм абсолютно убеден, че подобна постановка е правилна, защото в края на краищата Балканите имат нужда от външна подкрепа. И то, знаете ли, след като така беше демонстрирано отдръпване, особено от Западните Балкани, сякаш Юнкер и Могерини оцениха това като грешка и от известно време отново говорят за доста ролята свенливо на Европейския... Да, доста свенливо. Но говорят за ролята на Европейските съюз за Западните Балкани. Вижте, трябва да се разбере веднъж завинаги, че Европейския съюз, грубо казано, се издъни при разпада на Югославия. Той, за съжаление, втори път се дъни при невъзможността да реши съдбата на екс-югославските територии, да съдейства за тяхното развитие, за тяхното успокояване. Там раните още не са зараснали. Сега, в бившото югославско пространство. И извън се появяват фактори, които почват да теглят нещата в различна посока. Да, албанците пресолиха манджата в конкретния случай. Според мен, албанците прекалиха и може би в централата на НАТО в Брюксел трябва да скръцнат малко с зъби и да кажат на члена на Алианса Албания, че нейната роля не бива да бъде дестабилизиращ фактор на Балканите, колкото те и да отричат това. Личното ми мнение, ако позволите да довърша, личното мнение с цялата тази платформа на албанските партии, тази тиранска платформа, това си беше един вътрешно политически ход на Еди Рама. Там предстояха избори. И Еди Рама знае много добре, че дърпането на националистическата струна печели електорат. Нима, ако албанските политически фактори искаха да съдействат на лидерите на македонските албански партии, да уеднаквят позиции, да действат солидарно и така нататък, не можеха да го направят малко по-задколисно, малко по-скрито. Защо трябваше да се бие този барабан, когато се знаеше прекрасно, че реакциите ще бъдат негативни? Няма как да не бъдат негативни. Аз мисля, че просто ситуацията беше експлоатирана от Еди Рама във вътрешно политически контекст. И освен това, там вътре в албанския фактор има една нелека борба за лидерство. В албанския фактор в Македония. Не само в Македония. Въобще в това пространство на Балканите, в което живеят към 6 милиона албанци. Да. Има една борба за лидерство. То самия факт, че три са албанските партии, които са представени в македонския парламент. Да, общо 4, 3 в парламента. Да, 3 в парламента. То това само по себе си говори, че няма единство между македонските албанци. Ами вижте, тази схема, тяхната работеше много добре дълго време, когато от самото начало на промените в Македония имаше две албански партии, които се редуваха във властта. Партията за демократичен просперитет и Демократичната партия на албанците. Те вече слезаха от сцената. Да, това е всъщност... Те вече слезаха от сцената. Но те изиграха своята роля. Албания водеше спрямо Македония една активна политика още от самото начало на прехода. В тази първа национална доктрина на албанците, която е от 98 година, там по отношение на Македония са заложени част от тези искания. Дори по отношение на Косово, 98 година, представете си, не се поставя въпроса за независимо Косово. Да. Месеци преди съюзна сила на НАТО. Моя спомен е, че косовския лидер Ибрахим Рогова нямаше намерение да създава независима държава. Това се стана по-късно, когато там се появиха по-радикалните, част, които все още са на власт. Значи той имаше намерение, дори беше измислил името на държавата, че трябва да бъде Дардания.
Нали? Но той беше привърженик на идеята, че това трябва да стане изцяло с мирни средства, дори включително в началото в рамките на Югославската федерация. Сега, според вас, вече за Албания говорихме достатъчно, но има ли някакви други фактори външни за Македония, било то в региона или външни за самия регион, които имат интерес Македония да бъде по-дълго време нестабилна? Значи от тук можем да тръгнем в няколко посоки, да се огледаме в някои теории, вероятно част от тях ще звучат и конспиративно, но външни сили, влияещи на Балканите, винаги има и няма как да спре да има. Да. Това е абсолютно сигурно. Балканите са една точка, в която се пресичат различни геополитически интереси. Балканите в края на края са точката, от която още хората забравят, че още президента Клинтън каза след Косовската война, че Съединените щати ще почне да се изтегват от Балканите, но това отвори пространство, в което може да влиза Русия. Много силни интереси в Западните Балкани има Турция. Изключително важно от тук нататък поведението на Турция и взаимоотношението на Турция с Брюксел и с Вашингтон, как ще върват, защото аз за себе си съм абсолютно убеден, че цялата тази остра риторика на Ердоган по отношение на Брюксел преди референдума също имаше вътрешно-политически контекст. Той му свърши работа. Сега да видим как ще тръгне Ердоган нататък, но при всяко едно положение, дали ще подобрява отношенията с Брюксел или ще ги влошава още, дали след референдум нов ще се откажат от членство в Европейския съюз, защото и такива идеи има, Ердоган е заинтересуван от това в Западните Балкани да има държави, които са близко до Европейския съюз, негови членове, държави, които са в структурни отношения с Европейския съюз, подписали споразумение за стабилизиране и асоцииране, по проста причина, че Ердоган има силно влияние в тези държави от Западните Балкани. И ето, от тази гледна точка също може да се изведе една теория, да, че част от конците се дърпат от Турция с оглед тя да има утвърденото си влияние в страните от Западните Балкани. А иначе цялото поведение на албанците в последните месеци е съвсем в определен смисъл, дано не прозвучи грубо, и откровен рекет, откровено извиване на ръцете на Европейския съюз, общо взето се залага на тезата: приемайте ни, защото иначе става страшно, виждате какво се случва. Добре, но това не беше ли в едни по-ранни години, така преди 4-5 години, което всъщност и сега под някаква форма продължава, и поведение на Турция? Ами, вижте, едно е Турция, друго са страните от Западните Балкани. Да. Турция има огромния потенциал и Турция знае много добре, че ако тя в края на края ще успее да влезе в Европейския съюз, тя ще бъде решаваща сила там. И поради икономически показатели, колкото и тенденциите напоследък да са лоши за Турция, и поради лично една много силна и добре организирана армия, по редица причини. Да, Турция използваше тези аргументи, точно по начина, по който сега се опитват албанския фактор да ги използва. Вчера излязоха официалните данни от референдума в Турция. 51,4% подкрепят предложените от конституционни промени от Ердоган. Всъщност, доктор Бобе, това не е ли прекалено малко, за да продължава Ердоган така да демонстрира някаква сигурност за самия себе си, както го прави последните две години? Може? Вижте, той винаги ще има аргумента, че може да не са много, но те му стигат тези проценти. По-лошото е друго. Тези проценти доказват категорично, че турското общество е дълбоко разделено, да, по ключови въпроси за неговото бъдеще. За съжаление, там се получи тази рязка разделителна линия между големите градове и интелигенцията от една страна, представителите на бизнеса също, и едни по-слабо подготвени, по-слабо образовани маси навътре в Анадолу. Видяхме, за първи път в историята на Турция се случва на избори изборният резултат да е положителен за този, който е загубил едновременно Истанбул, Анкара и Измир. Да, да. Загуби тия крепости, най-големите мегаполисите на Турция бяха загубени от Ердоган. И сега той от формална гледна точка наистина има аргумента да каже: аз печелих референдума и ще управлявам тук натам. Очертава се един режим на твърдата ръка, един режим, който вероятно ще има някакви авторитарни измерения, вероятно. И един режим, който, ако има тези характеристики, а те са почти неизбежни,
ще има проблеми в взаимоотношения си с Европейския съюз. Да видим на къде ще тръгне този процес, да видим какви ще бъдат и резултатите от скорошната среща, която предстои с Тръмп. Да. На Ердоган със сега. Вие мислите ли, че Ердоган всъщност прави някакъв опит да превърне Турция от регионален в световен играч? Възможно ли е, колкото и на мен поне това да не ми изглежда реално, но възможно ли е Ердоган по някакъв начин да има такава идея? Значи идеята, аз съм убеден, че съществува. Тя беше заложена като такава, ако щете и в тази библия на модерната турска политика, стратегическа дълбочина на Давутоглу в книгата. Да, Турция искаше това да стане, но тя го поиска в един момент в самия край на 20-ти и начало на 21 век, когато Турция стремително вървеше нагоре. Стремително вървеше нагоре като икономически показатели. Турция влезе много бързо в 20-тицата на световните икономики, очертаваше се като една традиционна сила за региона, която може да създава баланс, която може да хвърля мост към по-далечните райони на изтока. Абсолютно съм убеден, че тази идея битува в главата на Ердоган, че Турция трябва да бъде световна сила. Разбира се, едва ли си прави илюзията, че тя може да бъде световна сила наред с Съединените щати, Китай или Русия. Да. Нали? Но тя може да се стреми към едно членство, условно казано, в един клуб на силните икономически значими държави в света. Това не може да не оказва и за в бъдеще своето влияние и върху региона на Запада. Сега остават ни почти 2 минути до края на нашия разговор и ви предлагам, тъй като направихме анонс по-рано, че ще поговорим малко и за Косово. Една територия, която вие отлично познавате. Според вас това е най-младата държава в Балканския регион. Справя ли се тя и въобще как се получават нещата по отношение на изграждането на държавност? В това отношение Косово има напредък. Проблема пред Косово, а и пред другите държави от Западните Балкани, според мен, на първо място икономически. Вижте, когато е едно населението в една държава, когато едно общество има над 60% население до 35 годишна възраст, вие разбирате за какво става дума. И когато там икономическите перспективи и възможностите за реализация са слабички, съвсем естествено е това население да оттича. Значи, оказва се, за съжаление, че албанците, държавата Албания и в държавата Косово са най-големия резервуар за емиграция в... към Европейския съюз. Да, основно към Европейския съюз. И докато в Албания това задейства на принципа на забранената ябълка след 90-та година, след тази тотална изолация на държавата при режима на Енвер Ходжа, в Косово това имаше традиции. Косово беше част от Югославия, имаше традиция на гастарбайтерството. В момента в Швейцария живеят над 100 000 косовари, съвсем законно, от онези югославските времена, голяма част от тях. Но наскоро четох едни данни на Министерството на вътрешните работи и на статистиката в Косово. От Косово са оттекли към 700 000 души, които живеят. Хора, които имат право на косовско гражданство, а живеят извън Косово. Това е огромен процент. От Албания към 1 милион. Така. От 90-та година нататък. Това означава, че там съществуват проблеми. И аз мисля, че ролята на Европейския съюз за Западните Балкани трябва да бъде центрирана именно към решаване на тези проблеми. Ролята на въобще на албанската общност на Балканите е доста значима, така че може би ще бъде добре да направим отделно предаване, за да можем готов да поговорим. Готов съм с удоволствие за албанския фактор на Балканите. Чудесно, ще го направим, за да можем да поговорим така подробно за тези проблеми, свързани с албанската общност. Сега приключваме, имам последен въпрос към вас и той е свързан с членството на Черна гора в НАТО. Това ще допринесе ли по някакъв начин за сигурността на Балканите? Аз мисля, че всяко влизане в такава международна структура в една или друга степен допринася. За съжаление, в Черна гора очевидно има раздвояване на обществените настроения. Очевидно този стремеж на Черна гора към членство в НАТО предизвиква недоволство и в Сърбия, и в Русия. Сърбия е аванпоста на руската политика на Балканите. Но в края на краищата аз си мисля, че, например, ако Македония на времето беше станала член на НАТО с Адриатическата тройка, ако спомняте този формат, който съществуваше с Хърватия и Албания заедно, тези проблеми днес ще нямаше да съществуват там.
Добре, приключваме по този начин. Благодаря ви за това участие, доктор Бобев. Хубава вечер ви желая. И на вас. Уважаеми зрители, с това днешната пресечна точка приключи. Пожелавам ви хубав уикенд с програмата на Военния телевизионен канал.